Вие казвате «мой екип». Кой е във вашия екип? Защото на вас очевидно ви трябват хора и въпросът е логичен. Кой ви ги води тези хора? Нямате идея колко много хора от цялата страна всеки ден се заявяват и искат да участват. Но подбора наистина е сложен. Много е сложен. На България са необходими компетентни и почтенни хора, които много често, в повечето случаи мога да кажа, странят от политиката. И това е един от големите проблеми на нашето общество, а именно компрометирането на политиката като поприще. Но така или иначе ние сме призвани да го правим и ще го правим. Аз съм сигурен, че ще допускаме и грешки. Сигурен съм, че ще има хора, които ще бъдат целенасочено внедрявани, за да компрометират проекта, но ние ще се освобождаем от тях, когато това се установи, разбира се. Като попитах кой ви ги води, мислех, че ще отговорите Николай Копринков. Вие вярвате ли му? А вие защо ми казвате, че не трябва да вярвам? Дайте си доводите. Не, нямам никакъв довод, просто питам. И тогава какъв е проблема? Че около Копринков се завъртя една легенда, която знаем кой е пусна. Един майстор на късият разказ, която се пое съответно от неговите медии и до сега се върти без никакво доказателство. Повярвайте ми, ако аз имам доказателства за нарушение на закона от хора от моя екип, аз ще се освободя. Но да изхвърлям хора без черно на бяло, да имам доказателства, не приемам такава политика. Кажете още някой от вашия екип, за когото говорите. Имена? Не искам да назовавам хора, защото знаете как действат нашите опоненти. С цялата сила на институциите, които владеят. Цветан Цветанов с вас ли е? Ами, интригата, че господин Цветанов е част от този екип е толкова абсурдна, че тя даже не заслужава опровержение. Това е всъщност една манипулация от олигархията, която тръгна естествено по техните медии. Но мога да ви кажа, че има много хора, които се заявяват и искат да помагат без никакви претенции, без да искат постове, без да искат листи. Те също са гръбнака на тази промяна. А всеки ли ще допуснете, който иска да е с вас? При малко ви казах, че ние се опитваме да правим този подбор. Не е лесно, но ще продължим да го правим.